Здравейте, приятели! Аз съм Яни. Добре дошли в новото ми видео. Днес ще играя малко Rocket League. Надявам се да ви хареса. Ако е така, може да оставите едно харесване на видеото и да се абонирате за канала ми. А сега нека да започваме, защото ни очакват много интересни игри. Окей, ще играя Rocket League. Не знам с колко време не съм играл. Да се тъпва, какво се правеше. Нямам бъл. Не със същата колесо. А! Какво стана? Как? Какво направих? Какво стана? Ясно. Добре, това е много добре. Колко комплитираме. Вой, е за малко. Така сега се хайпи. Олеко. Сега ще спит кик-оф, нали? Ау. О? Някои прозорци ми мига тука, не знам какво означава. Може би е някакво. Оле, ле. И при мен е нещо това. На! Бе, тук имах поне 5 шанса да вкарам и аз не можа. Да, ме е жарено. Добре. Какво стана? Не форфейтнаха. Форфейт означава, че бивам автоматично. Мале, на кой регион играем, бе? Защо? Начни тап и виж пинговата. Направих някакъв... Не! Ой. Бро. Много добре. Това беше много хубаво. О, но. И това също. Забравяй да натиснеш левия, десния, левия бутон или какво. Не знам аз. Нам търпение после. О майко, много съм добър. Ааа.
Не блъска, бе. Какво беше това? Не знам. Ма, не. Их! Будто всем пёх. Мале! Добре, да... няма да е зле да не бъдем токсични. Мале. Добре. Оу. Оу. Ну, хуй, отпусти. Не, много обичам, тъй като ми вземат буста пред лицето, е. Няма буст. Валихра. Не пускам ли пък? Ами, както решиш? Може едно в едно да изгрим, ще бъде забавно. Не, аз ще режим много. Thank you.
Не моя. Ай, стига! Не! Това ме бутна! Браво, Яни! Това ще е добре да закриеш малко. Не, аз ще го зумна даже. Бот! А, не, това не е бот. Това не е бот. Сигурен съм, че това не е бот. Бам! Добре, може да е... Да, както да е. Кефа, как двамата са отстинили. Са толкова слаби. Карамеси. Но. Скипай.
Yeah.